Жоро най-често беше упрекван от съквартирантите в нетолерантност. Предлагам ти първо да видим едно видео с различни такива моменти и хора, които те упрекваха, и след това ще говорим. Ще ми дойде високо. Всичко е готвено в неговата среда. И в Гърция е хубаво да слушаш гръцко, и в Сърбия сръбско, естествено. В България е хубаво да слушаш някакво българско. Той вече цял месец разучава на пианото различни песни, най-вече на английски, които кара след това аз да пея, а пък до сега не е изявил желание да разучи нито една от моите песни. Не мога да разбера защо е това чуждо поклонничество, защо държи толкова много да се пеят само песни на чужд език и най-вече на английски. Имаме толкова много хубави и български песни. Дори когато му казах, че имам дуети с Орлин Горанов, пак погледна скептично. И неговото пренебрежение към репертуара, който имам аз, и песните, които изпълнявам, вече започва да ме дразни. Той не приема факта, че има различни видове музика, различни видове песни с различни видове текстове, не само в българската музика и не само в поп-фолка или в чалгата. Не ми харесва подигравателното му отношение спрямо мои колежки, въпреки това, че те са поп-фолк диви. Също така не ми харесва това, че постоянно се говори на тема Библия, кой е християнин, кой не е християнин и така нататък. Защо теологичните разговори на Торнев не ти допадат? Защото смятам, че всеки един човек трябва да има негово собствено мнение и собствен избор на това в какво да вярва и в какво не. Смятам, че е нетолерантен към моите виждания и разбирания на моменти и това ме потиска. Това е физично да е измерване. За мен доколко е възможно и да е плоска, защото тия хора имат много сериозни научни доказателства. Ма кои, кажи едно? 20 000 години човешка еволюция, за да стигнем до там, къде сме били преди 5 века. В желанието си да убеди своя събеседник, Жоро понякога става нетолерантен и дори на моменти обижда опонента. Някак доста настървено и дори грубо започна да неглижира и дори леко да унижава Лори и да подценява интелекта и не. Кой е съквартирантът, когато намирате за най- лошата майка? Жана, и то заради нещо, което тя самата сподели, че спи на един етаж под детето си. Няма повече какво да кажа. Играй си ово! Това е светотатство. Това е светотатство. Светотатство е моето яке. Уау! Не, яке. Това е това, което пише на него. Мисъл, ние ще познаваме с Луцифер, според мен, значи много страшиния. Луцифер е главно действо. Ангел бил е най-любимия син на Господ и най-красивия. Освен това. Смисъл, казано с пет букви е дявола, разбираш ли? Дявола, дявола. Не са Луцифер. Носе якето на дявола, аз съм сатанист. Сатанисти. Луцифер. Това е сатанизъм. Луцифер е равно на Сатана. Те ме докараха на главата чалгата, те ми докараха един свят, който е абсолютно обърнат с главата надолу. Разбираш ли? Той така демонстрира една липса на тотална приемственост. Той ме посочи с пръст пред всички, точно както едно време така ни изправяха пред другарски съд и за пореден път показа, че той не може да приеме чуждата гледна точка. Трудно ми е да приемам такива хора около себе си. Ако татко ми беше жив, щеше да каже, че в тази къща комунизма все още живее. Смятам, че той е един доста себичен, егоцентричен човек. Егото определено му пречи. Той има твърде така праволинейна, според мен, представа за себе си. Един малък диктатор. Не цени и не позволява друго мнение да е над неговото. С неговата раздразнителност, така и понякога с прихавост, наистина създава лош климат в къщата. Той е много труден и тежък характер. Много трудно се усмихва. Почти не съм го виждала усмихнат. С такъв човек, ако трябва да живее извън къщата, може би един ден не бих могла да издържа. Доста избухлив, на моменти нервен.
повишава тон, което на мен изобщо ми допада. Всеки трябва да се съобразя с него. Той не търпи чуждо мнение. Той е свикнал да бъде лидер, най-вероятно в работата си, и всички да се съобразя с него. Той единствено своето мнение изслушва и почва да се кара. Аз съм бременна, ще правя аборт, той аз няма да го оставя. Абе, си е глупости, как ще правиш аборт, добре си? Е, глупости, аз... чакайте, моля ви се, дайте да не се бъркаме. Да, аз вече съм права. Ами, има човешко решение. Леле, какъв защитник. Той казва така и това, и той не слуша никой друг. И неговото е важно, и неговото е правилно. Не, не е всичко така. Предлагам Жоро да изброи пете теми, по които ние не трябва да коментираме, защото аз... Едното е чалгата, разбрахме го, другото е аборти. Църквата е третото. Църквата е три. Християнство и ортодокс. Добре. Торне се държи като пенсиониран проповедник, който никой не го слуша. Няма никакъв смисъл от едно твое вярване, ако не платиш цената за него. Да, знае, че няма го харес. Той не е глупак. Жоро Торнев е много печен. Жоро Торнев знае какво казва и каква е реакцията в момента в залата. Той твърде трудно се приспособява към новия свят, към новото поколение. А пък моето мнение е, че всички ние трябва да се приспособяваме към новото време, към новия век, към новото поколение. Очаквах като един режисьор, който работи с млади хора, с хора от различни браншови, в различни... Той се занимава с много разнопосочни проекти. Мислих, че ще бъде по-очупен и ще може да реагира по-лесно на различни предизвикателства. Аз го виждам много консервативен, много радикален в изказванията си, което най-вероятно и за това срещна отпора на всички вътре. Нито е радикален, той просто е гениален. Жоро е като читанка за първи клас. При него има всичко. Че аз харесвам, че той има принципи. В тази държава от доста години насам принципни хора няма. Той е един от тях. Това не е малко. Той си има принципи. Иска да приема себе си като много принципен човек. И затова се хвърля дори в дебати, спорове и битки, които са понякога ненужни. Не знам дали прекалената принципност е фасада, но прекалява на моменти. Мисля, че понякога е достатъчно ти да имаш принципи и не е нужно да ги налагаш на другите. Ай, сега се видя отстрани. Откъде? Не, ти си започвай, нетолерантен ли си? Малък диктатор, каза Роро. На тези няколко теми, за които става дума, аз номинациите, с които ме номинират, бих си ги сложил на Фейсбук страницата и бих си направил фанелка с тях. Искам моите деца да ме запомнят с тези неща, които имам да кажа. Защото да ме номинират, че съм християнин, защото, извиняйте, аз не съм проповядвал нищо на никой. Аз не съм тръгнал да кажа, бе, ти що не се покръстиш? Моите разговори на тема религия, примерно, бяха два. Единият беше с Глория, която тя ми каза, че е кръстена, и тръгна да ми обяснява как, ходейки по ревюта, си чете Корана преди това и започна да ми обяснява, нали, някакви големи послания, които носи Корана. Това ме ядоса и това преля и в следващия разговор, който беше Земята дали е кръгла. Нали? Да. Нали разбирате, че няма как човек да стои на едно място в православна България, да никой да не каже, че е странно, значи по-странно е да не си християнин. Аз не съм налагал никаква теза, нито единственото ми християнско нещо беше... Аз тук съм съгласна, аз бих ревностно спорил тук заедно с теб. Единственото ми нещо беше, когато Емануела тръгна на кръщене и беше с една мрежа, момичето отдолу, и просто я помоли, вика, моля се, не ходи така на църква. Абсолютно добронамерено. И между другото, тя толкова ми хареса с този акт, че... Какво направи? Преоблече ли се? Не, не, тя се загърна, такова си, да. беше в това нещо и много ми хареса. Не дочули хора,
Да правят такива коментари, е супер странно, човек. Много категоричен, маниерът и начинът ти на изразяване изглежда такъв авторитарен. Аз казах, това е точка, друго мнение няма. Сигурно това дразни, а не че имаш позиция. Понеже в 21 век Обединена Европа е разединена и така нататък, се говори много за толерантност, каквото се сетиш. Не смяташ ли, че влизайки с непознати хора, повечето от тях са ти били непознати, по-младо поколение и така нататък, може би трябваше малко, както казва Надето, да, имай си принципите, но малко бъди по-възприемчив, по-толерантен, по-не толкова експресивен. Няма си седнал, не ги изслушваше. Знаеш ли защо? Просто ще ти кажа защо. Нетолерантността ми е, ако тя може да се измери с нещо, е, че на мене не ми се слушат такива неща. Ние не сме на дебати на кръгла маса. Аз не съм министър по религия. Нали? Ако бях, щях да ги слушам. Но разбираш, че това, че не ги слушам, не е нетолерантност. Нетолерантност е аз да ти кажа, не, промени си мнението спрямо моето. Да. Аз не съм изискал такова нещо. Ще си позволя да кажа нещо, което вече съм казвал в ефир и аз го разбирам, защото това е от нашата зодия, от Козирога. Козирога е принципен, той държи на думата си, той държи на своята позиция. Но имам и два лични въпроса. Ако искаш, отговаря, ако искаш, не. Тук в ефира споделих и едно мое предположение, че твоята позиция за абортите, която ти защити, е продиктувано от едно лично ваше преживяване с Мира, защото вие преди сватбата тя получи един спонтанен аборт и вие загубихте детето. Това изигра ли роля ти да застанеш на тази позиция и да си против абортите? Тока, виж, аз по-пикантно е да кажа да, но просто искам наистина тая, понеже тази ситуация ми е много важна да бъде разбрана. Тази ситуация беше следната. Аз 40 дни научих толкова за женските проблеми, от цикъл до овулация и така нататък, които, извинявай, голяма част от дамите, нали, те не си дават сметка, че това не е разговор за спалнята. Нали? Очевидно, в по-тесен кръг биха могли да... В този случай аз минавах абсолютно случайно оттам, за да хвана един разговор, който беше твърде пикантен, за да го разказвам от началото до края. И финалът този разговор беше, кога ще направя аборт. Беше казано с абсолютно... Това си го говори за гърмирането. Как говорихме, че точно това начина, по който тя казва нещо такова, няма никакви колебания, никакви тързания, какво се случи. Първосигнално. Защо първосигнално? Защото на мен Деси много ми харесва. И тя към мен и към Ути започна да изпитва един респект като към по-големи, нали, да не казвам като какво. Не като към авторитети, то ли чеш? И аз се бях помолил, то с голямо, с голям респект, помолях и да не пие, защото тя излиза от образа си. И останах с впечатление, че това и хареса. Тя започна да не пие. Аз дори изнесах един-два скандала и казах, не бе, тя няма да пие, виждам я. И по същия, да го наречем, не покровителствен начин, просто и казах абсолютно мимоходом и казах, не дейте само, не дейте. Не, това по-скоро от другите се... ако не беше на Ирина реакцията, която забележи каква е, това не е църква, а всеки си взима сам решение, аз нямам продължение на това. Да излезем от тази ситуация в къщата. Какво ме вълнуват личните истории? Как вие с Мира преминахте през това изпитание? Много тежко. Много тежко. Тъй, няма преминаване през това нещо. Това е много тежко. Още повече, че вие знаете, че ние сме правили филм за сурогатното майчинство, за хора, които имат репродуктивни проблеми, сериозни. Знаете по-добре от мене колко хора имат такива проблеми. И ти да така с лека ръка на този фон да кажеш тази реплика, за мен тя просто означава изключително сериозна, ако ще е житейска позиция. Тя нито беше казана сериозно, нито моят отговор беше толкова сериозен, колкото най-вероятно излиза. Имам и още един личен въпрос, който пак е продиктуван от това видео. Ако искаш, отговаря, ако искаш, не. В къщата с Надя се държахте все едно, нищо не е имало между вас. А всъщност упорито се говори, че вие сте имали някаква връзка. Имали ли сте връзка? Какви са били отношенията ви с Надя? Как са се развили те, как са се прекратили? Това беше човек, който номинираше така доста активно, май. Тони, понеже аз, между другото, не съм чел и какво е писано.
Но ще ти отговоря така. До като се оженя, за мен пише, че съм гей. Е, не, не. Това е очевидно, значи, че не. Не, бе, не. Опитвам се да ти кажа. Значи, оттам насетне започнах да съм гадже с абсолютно всички жени, които са около мен. И затова ти казвам, тя е била в нашето предаване заедно с още 3-4 девойки. Да, тя е много атрактивно момиче, но не ми приписвайте такова нещо. Значи, наистина нямам отношение. Тя изобщо не е в моя филм и, както се оказа, аз не съм в нейния. Даже по-скоро тя най-вероятно пренася моя режисьорски стил, който е наистина деспотичен. Аз така го разбирам, така смятам, така съм учен и съм такъв. Най-вероятно това е моето поведение вътре. Със сигурност е лошо следствие от професията. Това не го крия и даже го казах в един момент, не знам дали излъчно. Но аз много слушам какво ми се казва и се опитвам след това, дори в този манер на наглед тоталитарност, да вкарам забележките на всеки един човек. Да. Ти като Козирог, може би го разбираш. Разбирам, напълно.